Здравейте, драги приятели на Национална телевизия СКАТ. Аз съм свещеник Венцислав Илиев. А вие отново сте с предаването Църквата на мълчанието. За тези, които са забравили, ще припомня, че това е предаването, което дава ясна и недвусмислена визия за битието на Българската православна църква. Такова каквото е днес. И в предаването няма да спестим нищо от истината, независимо дали то е добро или пък лошо. И разбира се, нещата ще ги назовем с истинските им имена, така както подобава на едно предаване, което има претенции да даде истинска визия за нещо. Днес мой гост в студиото е архиепископ Христов Писаров. А темата на предаването е твърде интересна, според моето виждане, и тя е геополитика, гей-политика и църква. Драги приятели, всички вие знаете, че 2 февруари е един ден, който изобилства от празници. Човек дори може да се пообърка малко, или пък доста, като се започне от църковния празник, което е Сретение Господне. На някои места в България го наричат Вълча Богородица и е свързано с животни, олицетворяващи демоничните сили на долния свят. После идва така наречения Петлиов ден, който пък се корени някъде далече в древното славянство. После има един европейски празник, който е ден на влажните зони, а пък влажните зони от своя страна намаляват риска от природни бедствия. И разбира се, не на последно място, по-народному днес е ден на родените като мъже, но по една или друга причина така и не осъзнали своята полова ориентация. Всъщност има официален празник за тези люде и то е през май. Но българският народ е решил, че 2 февруари е изключително удобен празник за подобно нещо. Та виждате колко много и какви богати възможности да се празнува. Всеки може да празнува каквото си пожелае. И оттам идва и първият въпрос към моят гост, на който първо ще кажа здравейте и добре дошъл. Здравейте. Благодаря. В това първо издание от предаването. Как може да се профанизира един празник? Отец Христо, как е възможно най-добре да се профанизира? Ето сега аз прочетах тук някакви възможности, които мисля, че не са всичките. Предполагам, че има отделни краища в страната, където този ден има и други имена, които определено някак си се вплитат по един или по друг начин с църковния празник. За мен това е чиста проба профанизация. Как мислите, как може да се профанизира най-добре един празник църковен? А пък може би е добре да кажете и на нашите зрители какво представлява църковния празник всъщност. Да, ми малко първо за църковния празник и после да помислим как би могло този празник да се профанизира, т.е. да се отнеме от свещения му характер. Сретение Господне, от славянски език идва църковно-славянския сретение, това е среща с Господа, така би трябвало да се преведе. На 40-тия ден по еврейската традиция всяко дете се от мъжки пол се пренася в храма и се откупва в знак на това, че Бог на времето е спасил евреите от египетски плен. И поради тази причина на 40-тия ден това се извършва.
Христос също така е заведен и там е посрещнат от две интересни личности. Единият е Симон Богоприемец, т.е. човек, който приема Христос в ръцете си, забелязва това дете и го благославя. И да, това е известната молитва, ни не отпущаеш. Да, сега отпускаш твоя раб, Владико. Да. И другата е Ана Пророчица, която е Фануилова дъщеря. Сега тези имена на нас почти нищо ни говорят, но и двете имена имат отношение към това, че някой трябва да се присъедини или да види Бога. В случая Ана Пророчица се казва, че е дъщеря на Фануил, което означава на езика на тогавашния човек, че трябва да бъде свързан с една случка, която се е случила с патриарха на еврейския народ, който казва, че е видял Бог лице в лице. А пък самия Симеон някакси метафорично представлява едно цяло течение, което, цял род, който е бил в еврейския, при еврейските племена. И за разбираем на тогавашния еврейски език би означало следното. Аз съм Симеон, т.е. носа името на един род, който трябва да се поклони на юдейния род, на юдеите, на юдиното коляно, от което ще дойде спасението. И затова се казва целият празник Сретения. И двамата дойдоха, за да видят Бога лице в лице. Този празник е Господен празник, празнува се от църквата и се смята, че фактически чрез духа на хората от Стария Завет им е дадено да знаят, не са били изоставени, че ще има спасение за човешкия род. Една много хуманна идея, една чиста идея, в която човека не е лишен от това да предузнава, т.е. да има знание за това, че ще му се случи нещо добро. И като сложим вече другите празници, за които казахте, аз смятам следното. Самия празник само по себе си, той има абсолютното съдържание, той сам не може да бъде профанизиран. Но другите празници, които съществуват, те са опит да отвлечат вниманието въобще от светостта на празника и там е профанизацията. Да отвлечеш вниманието от светостта на празника. А самия празник, той не може да бъде профанизиран по смисъла на това какъвто е той. Тоест, примерно се каже, Христос може би не е бил такъв или те не са отишли еди къде си. Това трудно. По-скоро, извинявайте за прекъсване, по-скоро исках да попитам, айде да задам по друг начин въпроса. Удобен момент ли е на този църковен празник да се понапием, да се повеселиме, да надуеме гайдите, пък може и някое такова морно хоро да изиграеме в реката? Да, разбирам. Това е, между другото, някаква закономерност, която църквата се опитва по някакъв начин да преодолее за сега, вече 2000 години, трудно, защото се оказва, че там, където имаме свещен предмет, свещена идея, винаги се появява нещо профанно, нещо обратното на тезата, която се изявява от църквата или от, без значение, от духа. И това ще продължава за напред, тъй че аз не виждам много голяма драма. Въпросът е кой ще избере. Така, значи говорим за свободната воля на човека. Точно така. Ние ще поговорим в последствие за свободната воля на човека, защото предаването ни ще премине и в така един друг аспект. Но нека да продължим за празниците. Харесват ли се празниците от хората? Значи, ако някой прибавя нещо към него или пък отнема, това означава, че той не го одобрява. Нещо не е както трябва. Нещо липсва. Харесват ли се църковните празници? Ако не се харесват, защо? Какво им липсва? Това е интересен, много хубав въпрос. Дали липсва на празника или липсва на хората? Да, много интересен въпрос. Сега това, което първо трябва да кажем за празниците. Аз съм много доволен. Чух една лекция преди години в БАН от някакъв литератор, който обясняваше, че по принцип празникът, независимо какъв е, има свещен характер. Защото те отделя от битието, отделя те от ежедневието, от битийността. Което наистина е така и в психологичен план може да бъде, в социален или без значение. Тоест празници са нужни. Сиреч искал да каже, че безделника не може да има празници. Да. Така. Сега, църквата носи със себе си наследство от различни култури. И когато един празник е съсредоточен в контекста на една друга култура, която днеска е неприложима, може празника малко да изглежда кух, както апостол Павел казва, без звънти, ама кухо, някак си не излъчва този звук, който е нужен на съвремието. Ние имаме проблем църквата с това. Трябва да си осъвременяваме празниците в смисъл културно да ги поднесем по правилния начин на човека, за да може да усети радостта или тъгата.
Правило ли ви е впечатление сключването на граждански брак, колко е колко е странен и колко е празен от съдържание, защото обикновено се прави граждански, а след това се отива да се направи църковния за този, който иска, разбира се. Каква е огромна разликата? Може би точно това всъщност е... Има някаква празнина, има нещо, което... Нещо, което по някакъв начин кара хората да го отбелязват, но да не му се радват. Свещеното си иска собствена драматургия. Това е, църквата го е осъзнала и може би трябва да работи по това въпрос, защото в крайна сметка драматургията също се така обогатява в историята. Ние сме длъжни това, което е като върховни идеи, нещо, което е като, което представлява чиста идея или това, което докосва сърцата на човека, драматургично да го доставим по най-добрия възможен начин. Църквата, между другото, е направила много хубави празници в целия цикъл на годината, с много голяма значимост за човека. Проблемът е, че когато се профанизират, се търси театралния елемент, т.е. този, който точно за това говорих, за тези бракове. Да, и се оказва, че в театъра обаче самия текст, който трябва да върви, е кух. Т.е. случва се някаква драматургия, ма ефтина, в крайна сметка, защото текстът е кух. Когато е свещен, той се изпълва със съдържание и ние затова вярваме, че... Тези... Парадоксът не е ни друг, че в театъра също така съществува магия, но тя е театрална магия и всички ние знаем, че това е една измама, създадена за да разнообрази човека. Докато в църковния празник думата измама не може да съществува. Да, църквата е избягва темата въобще за театъра. Именно. Оставя страни поради простата причина, че не става въпрос за манипулация, а за директно представяне на истината. Така. Добре. А защо и поради каква причина специално този ден е натоварен, набеден за ден на хората с неосъзната сексуалност? Специално тук в нашия регион, говоря за България. Да, говоря за България специално, защото, както казахме, европейците са направили каквото е необходимо, за да има ден такъв специален, да. И той е през май, мисля. Ние така предварително ли сме прогледнали, както се казва, европейското бъдеще или какво се получава? Не, това са архетипи, които според мен те са заложени дълбоко в човешката природа. Там, където казваш да, някой се появява, който казва, бе, дали е да, не или не. Това е просто е присъщо на човешкия род. И понеже този празник е свързан с представянето на мъжките чуда пред Господа... Значи всъщност това е подигравка към... Да, това е... Тези, които са родени като мъже, но не са го осъзнали. Възможно да е подигравка, а възможно да е въпросител на тези, които са представени като мъже, мъже ли са. Тоест има и такъв момент. Да, за това говорим. Контекстът е сериозен, защото... Този проблем е ясен, той съществува от столетия. Искам да кажа нещо обаче много важно за хомосексуализма. Първо, понятието хомосексуализъм в църквата никога не е съществувало. Ние боравиме с други понятия, по-стари, наричаме го содомия, като слагаме много други грехове вътре. Но това, което е важно, е някои се опитват културологично да прехвърлят сегашният проблем на хомосексуализма с древните времена, а няма нищо общо. Тогава нещата са били абсолютно различни. В смисъл, примерно, микейска, коринска култура, това са хора, които са били истински мъже, просто културата им е била друга и не са общували като хомосексуалисти така, както сега, а просто по друг е било повода. Което ще рече следното. Хомосексуализмът се опитва да се прикрепи към всяка една част от развитието на човешкия род, за да каже, че ние винаги сме били така, докато християнството се опитва да някак да трансформира човека. Не, ние просто опитваме да го вкараме в усото, което е по пол, нали, как, по полова определеност. Значи, и тук започва... Свети Йоан Златоуст има една прекрасна, едно прекрасно писание за това. Аз съм го представил на зрителите още преди, но вероятно не е лошо да се представи отново, защото то прекрасно дава поглед върху това какво е мислил светителя и по принцип църквата по това време. И то може би изглежда малко крайно,
в днешните така виждания на хората, но то е това, което е мислила самата църква. И въпроса, защо... Значи това е един тежък въпрос. Тежък, всъщност, много тежък въпрос. Това е тежък въпрос. Защо църквата не му обръща никакво внимание? Поради каква причина? Ето, ние виждаме за какво ни няма да се говори. И всичко се върти около средства, около пари. Пари, коли, скъпи часовници, лачени обувки, ефтини дезодоранти. Някак си нещата са уникални. Защо не се говори за това? Ето е нещо, което по един или по друг начин с него се спекулира, защото има хора, които казват Европа в края на краищата иска да направи това в България. Други казват не, не иска да направи това всъщност. Иска да ги определи в дадена позиция. Нали? Други казват, абе, чакайте сега, ама те започват да имат претенции вече, показвайки се, нанасяйки щети върху мисленето на малките деца, на подрастващото поколение и така нататък. Нормално е да има това нещо. Защо църквата страни от този въпрос постоянно? Или църквата е едно удобно място точно за такива хора? Сега не е тайна, че нали, в цял свят, в и католическата, и в православната църква има хора, които са хомосексуалисти, които се признават или не се признават, но това се знае. Нали, не е някаква голяма тайна. Не. Да. Но нали, трябва да се бориме с това, което... Първо ние трябва да кажем, ние не го искаме това нещо и след това да направим всичко възможно, за да го отделим от себе си. Да. Сега, проблемът е много сериозен. Винаги е бил такъв, не от сега. Ако, примерно, кажем, че един човек е крадец и църквата му прости, тя му прощава. Ако кажем, че е прелюбодец, му прощаваме, можем ли да простим на един човек, който се заяви и каже, аз съм хомосексуалист? И това е много голям въпрос за църквата. Нали, тя може да прости на един човек, не че е такъв, а че се заявява вече като такъв, защото това е разлика. Има разлика от това да се криеш и да не се криш и да се заявиш и не само, да си искаш правата. Т.е. да си кажеш, аз държа на това да се случва. Аз държа да бъда такъв. Да. И не само да бъда такъв, но и да продуцирам такава култура, църквата, която да има отношение към моя статут. Аз мисля, че църквата е длъжна да помогне на всеки един такъв, който осъзнал себе си, се бори с себе си, да прекрачи този Рубикон. И тогава църквата би трябвало да бъде точно там. Еми, това е проблема, че по-скоро има пасивност и обвиняват хората, а трябва да се търси решение по въпроса. Сега това, което мога да кажа в културологичен план е следното. Църквата никой не я слуша вече в много голяма степен. Ако имахме време, ще я да питам защо, но да. Ясно е. И тези въпроси се решават вече на друго ниво. Това, което обаче може да се случи, е тя, църквата и въобще църковното съзнание на хората да повлияе върху хората, които куват законите, които са, имат отношение към общественото мнение и така нататък. Това, което мога да кажа е следното. Трябва да проявяваме търпимост. Не знам дали би означавало търпимостта нещо лошо, но в никакъв случай не може да се каже, че ние трябва да приемем нещо, което не приемаме. Тоест, винаги може да се случи да не се приема нещо. Още повече, че във всяко едно общество има табута. Забрани. Примерно, ако аз сега отида в Америка и кажа, че черните хора не мога да играят добре шах. Знаете ли какво ще ми се случи? Ще влезе в затвора. Моментално. Да. И то ще му осъдат граждански организации. Да. Моментално ще се подигнат. Да. Не мога ли? Значи това е вид табу. Тоест, забранява се да се каже нещо. Да. Църквата също забранява някои теми, които смятат, че не са редни и не е хубаво да бъде така. И поради тази причина тези неща, мисля, че конфликта той се заражда, още не е породен изцяло. Ще видим докъде ще доведе. Аз лично смятам, че по отношение на отглеждането на деца, там ще имаме много голям сблъсък. Добре, благодаря много. Скъпи приятели, ще се видим след кратки новини. Здравейте отново, драги приятели. Ето, че нашето предаване продължава. Само, че този път ще отидем на друго място в нашата тематика. И тя касае църквата и геополитиката. Нещо, което в днешно време върви ръка за ръка, така както е вървяла
преди години, тогава, когато църквата е била още създадена, която тогава е търсила своето място в този свят и когато е била такава в по-голямата си част, за каквото е била призвана. Днес нещата са много по-различни, за жалост. И нашата българска православна църква и ние самите българи, нахождайки се на това място, на това прекрасно място, България, участваме в цялото това нещо. По един или по друг начин. Отец Христо, как смятате, къде се намира България в тази цялата геополитика, църковна геополитика? По какъв начин църквата на другите държави влияе върху политиката, не само на църквата, но някой път и на нашата държава? Някой каза, че сме малка държава. Ние като територия сме доста голяма държава. В смисъл, териториално сме доста прилична държава в рамките на Европа, тъй че не бих се съгласил с това, че сме малка. А иначе в политически план, понеже България е много близко до Турция, т.е. близка е просто много близка до Ориента и близка до Русия. Това създава, винаги е създавало някакви проблеми с оглед на конфликтите, които са се случвали от след Освобожденска България до сега. Имам предвид Балканските войни, Първа световна, Втора световна, Студена война, която продължава още между другото. И поради тази причина България, може да кажем, че е някаква периферна такава зона, която в някои случаи се оказва важна, в някои случаи не. Говорим за чисто за геополитика. По отношение на църквата, мен не ми е много, как да кажа, работа да говоря, може би някой от Светия Синод трябва да каже точно как усещат, нали, присъствието на Българската православна църква в политически. Еми, да, мълчанието някой път говори много. Това, което аз мога да кажа, че чувам коментари от хора, които обичат църквата, които са църковници и ходят на църква, че са недоволни от това, че са пасивни, че чакат някакви решения, които да се случат в други поместни църкви, тогава взимат някакви решения. Аз лично мога да кажа в малко по-глобален план, който съм изключително притеснен, е, че принципно геополитиката или всички там политически решения, които се взимат на високо ниво от големите сили, за съжаление, в днешния ден, да се казва, на днешно време, говори за следното. Примерно, в Сирия се унищожава един цял народ и християнството приключва. Това е голяма трагедия, за която трябва да се говори. Трябва да се тръби постоянно, защото там великите сили се опитват да пробият, имат си стратегически цели и за съжаление, един народ си отива и то християнски, люка на християнството, с всички артефакти, които имаме там, всичко отива. Всичко се загубва. Така, да, тук няма две мнения по въпроса, но мен по-скоро ми се искаше да визираме нашата страна. Слава Богу, ние имаме автокефална църква. Такава ли е тя наистина? До каква степен тази църква се влияе? Тъй като не е тайна за никого, смята се, мразя тази дума, тъй като тя не означава почти нищо, но пък няма откъде да вземе информация, тъй като събиранията на така наречения Свети Синод са като събирания на някакъв орден, тайни, потайни, още по-потайни, и оттам нищо не излиза, което да може да бъде истинска информация. Говори се. А пък колко тайно може да бъде ръководството на една църква, която има принципите, истината ще ви направи свободни? Нали? И другото нещо, ако тя е автокефална, няма ли свободна воля? Има ли воля Българската православна църква да бъде свободна? Сега това е тежък каноничен въпрос, принципно, защото в православието,
откъде идва тежестта, сложността на въпроса? Ако една православна църква даде собствено мнение по някакъв въпрос, без значение, той може да отекне така като ехо, защото другите православни църкви, ако не приемат това становище, то си остава нейно лично и не става общо валидно. Тоест, то остава валидно само в границите на една църква, т.е. на българската. И поради тази причина, ако един българин излезе от границите на България и отиде в Румъния, това правило няма да важи. Или в Сърбия, или в Русия. Така, да, точно така е, да, да. И поради тази причина православието има този проблем, че иска да решава тези въпроси, които възникват от една православна църква, да бъдат поставени при другите, за да има консенсусно решение, някакво решение на въпроса, за да може общуването между християните да не създава конфликти на така нареченото регионално или национално ниво. Така да, ама това се нарича съборност. Да. Нали така? И затова съборите... Няма как да има съборност, след като има хора, които не искат да участват в тях. Това е другия проблем е, че България, българската църква, това, което се случи, нали, по отношение на събора, който се направи всеправославния, е, че това да откажеш да отиш на всеправославен събор, това е, нали, сериозно... Кой още отказа? Руската църква, не знам сърбите дали отидаха, не помна. Полската или чешката майна отидаха, нещо е такова. Така, значи това са църквите, които изконно се знае, че са изключително свързани с Москва. Е, влиянието на Москва, то... Така, нали, ще прочета нещо, което се е случило. На 20 март 2016 година в проповед патриарх Кирил Гундяев заявява, забележете следното. Човешките права са ерес. Трябва да се борим против опитите да се утвърди правото на човека да прави какъвто пожелае избор. Това са думи на този, който е назначен за патриарх на Руската православна църква. Какво е вашето мнение? И моето мнение е, че ако го изказва, нали, лично от катедра си, е негов проблем, ако е... Ма той е патриарх, как да изказва? Еми, мога да кажа, че примерно... Сам да си говори. Както се казва, случва се да се правят гафове. Да е прекалил с нещо? Прекалил с гафовете. Значи, в смисъл това, което казва, е антихристиянско, защото сам Бог дава на човека да избира между добро и зло. Винаги е било така. Така, добре. Ако един човек да смята така за индивидите, за Божите творения, какво би смятал тогава за една църква като нашата? Че ние при никой случай не би трябвало да имаме каквато и да било свободна воля и да решаваме неща, които бихме решили да решим за наша полза. Значи Русия по същество от създаването си, от Иван Грозен насам, като казвам не Русия, а Русия, защото има разлика. Да. Това е една автократична империя и това е проблема, защото тя не е феодална. Феодалите се споразумяват. Магна Харта може да се роди само на Запад. Докато в Османската империя и в Руската империя там са автократични системи. И там всичко се взима еднолично. Значи ние имаме държавна, държавна църква, всъщност. Да. Защото църквата в Русия, тя няма нищо общо с изборността. Тя не е съборна. Сега, принципно православието, аз съм го казал много пъти, то е някакъв държавен отдел, нали? Това няма... Не е точно църковно, така, защото... държавен култ, аз така го наричам. Да. Значи това е създаването на една държавна църква, която всъщност върши всякаква работа, каквато и да бъде тя, която се смята от държавата, че е в интерес на политически интерес на държавата, което ще рече, че на второ и трето място остава всичката друга работа, която трябва да върши на църква. Да, тоест Евангелието се чете само в от анвона, а не се учат хората на него. Това е смисъл. Така, ние освен това имаме един много голям скандал с Александрийската църква от страна на Волколамски епископ Иларион Алфеев, който е известен с своите виждания, който е така един представен за музикант човек, нежна натура, но всъщност далече не е такъв. Нали, той е всъщност така шеф на външния отдел на Руската православна църква. Той си позволи да заплаши Александрийската църква.
Вижте сега, значи... Значи те нямат нищо... Значи къде е Александрия? Къде... Какво е това? На какво прилича това нещо? Църковното поведение, църковната мисъл не би могла, не би трябвало да си позволява такъв език. И затова, нали, можем да кажем, че в съвременното православие се отдалечава значително от идеята за църква по принцип. Така. Значи, патриарх Теодор какво казва? Той приема като непустимо оскърбление не само към себе си, а изобщо към патриаршията, към църквата. Изобщо. И след това казва, нека знае, става въпрос за Иларион, че Африка, Александрийската патриаршия, не е и няма да позволи да стане протекторат на руската църква. Ето го, човека го е казал. Нашите биха ли казали нещо подобно? Питайте ги. Да, всъщност аз точно това правя. Аз не мога. Затова и предаването се казва църквата на мълчанието, не се казва по друг начин. Така, сега изведнъж да отлетиме в Македония. Македонската православна църква. Така, каквато е. Имаше един момент, в който Македонската православна църква взе, че припозна българската като църква майка. Да. Ако си спомняте. Да, да, много добре спомням. Абе, сега аз като знам обаче кой е в Светия Синод, веднага ми се иска да знам кой е бащата. Щото хубаво майката, ясно. Щото в края на краища тая църква е част от българската църква. Ама кой е бащата? Дали пък не седи в Москва пак? Значи, вижте, мой оптимизъм се гради на това, че няма система, между другото, това е по дефиниция на Маркс, няма империя, която да е продължила дълго съществуването си. Тъй, че това е му оптимизъм. Смятам, че в Русия ще има промени. Ами... Да. Даже марксистите го знаят. Не е моя работа. И, значи предаването ни няма претенции да съди някого изобщо. Да. Ние питаме защо. Това е база. Защо? Не само един това. Един прекрасен въпрос. Колкото е по-детски един въпрос, той е толкова по-чист. Да, точно така. Защо? Надявам се да има промени в тази държава. А така, сега понеже в заглавието ни влиза и така, и първата част така до някъде, засегнахме хората с по-странна сексуална ориентация. Оказва се обаче, че то не е само като сексуална ориентация и като държание. То си като е култура. Отношение. Това е вид култура даже. Така, сега понеже заговорихме така за влияние, за геополитика и така. Българската православна църква е усвоила до сега 20 милиона евро за поддръжка на българските храмове. Европейски пари говориме. Нали? Да. Предстои да се усвоят още 20 милиона. Значи, какво се получава? Взимаш пари от Европа и от собствената си държава също, си реч нашите, не ги отказваш, обаче си обърнал подгърбието си към Москва. Е, това ако не е гей политика, здраве му кажи, според мен. Ами вижте, ние живееме в условия на посткомунизъм. Аз това не е някаква изненада. Посткомунизма е по-тежък от комунизма, защото комунизма е тоталитарна система. Посткомунизма е осъществяване на тоталитарни приеми или на някакви, как да ги наречем, варианти на тоталитарност в условия на демокрация, което е болезнено, защото да кажеш някой човек, че е свободен, че може спокойно да печати и да пътува, същевременно да го лишаш от някакви неща или пък да се опитваш да го насочиш в посока, която е против тези неща, е лошо. Така, грозно. Да, а успях някъде да прочета, че всъщност синода, значи това са отново някакви такива разбирания чрез трети човек, тъй като, както казахме, в синода стават някакви много тайни работи, но те ги правят на тайно, но очакват да им се въздаде на Яве, ако може да използваме, да префризираме Библията. Та, значи, бил назначен като надзираващ тези средства митрополит Даниил, който е видински митрополит, да, който се смята за отявен русофил,
Не знае дали по този начин няма да направя неговата визия по-сериозна в очите на неговите приятели и да му помогне в края на краищата. Та е странно един такъв човек да отговаря за пари от Европа. Нещо не е ли пак, как се казва, не е ли пак сложена каруцата пред коня? Еми, за съжаление... Как по принцип говоря, аз не искам да говоря от името на никой. Аз не познам този човек, нали, не мога да говоря за него. Аз също. Говорим за принципа. Принципът е неправилен, защото когато споделяш една идея и си застанал зад нея, трябва да я следваш. Ако ти не харесваш тази идея, защо общо с тия хора и защо влизаш в Европейския съюз и въобще ще се занимаваш с такова нещо? Да. Или ще станем евразийска държава и да кажат, не искаме да станем евразийска държава и... Точно. Ако не, да станем европейци. Аз мога да ви кажа, че и това не се коментира, но скоро чух... Много народ се изнесъл от страната ни, такова чудо не е било. Аз мога да кажа, че ако примерно 60-те години или 70-те години по комунистическо време бяха отворили границите, щеха да останат само 5 човека тук. Ами то е същото положението... Че да се знае, нали, да не се говорят. Да, същото нещо е, също е положението с хората, които боледуват от тезата по селата имаше толкова много хора. Ами че ако нямаше жителство, колко хора щяха да останат селата? Нито един нямаше да остане. Всичко в градовете. Но ето, че крайно, крайно неприятно е, когато хората не осъзнават такива елементарни неща. Да, да. Добре, понеже геополитика, няма начин да не стигнем до Киев. Да. Е? Киев има право на автокефалия, това е безспорно. Проблемът е на Русия, не на Киев. Русия не може да, не може да преглътне... Това нещо, но исторически това е факт. Киевска Рус съществува отделно въобще от Московското княжество. Има си собствена история. Има си отношения с Вселенската патриарша и с Българската църква православна. Да. Тъй, че те си имат своето основание хората, имат си техното право. Проблемът е, че Руската империя не може да преглътне това. Там е проблема, мисля, че ще свикнат. Да, което пък край на краищата е точно е, нашето виждане, че, че църквата е имперска всъщност и тя се отделила до голяма степен от това, което всъщност са най-важните въждаления за една православна църква. Ами в сегашния си вариант, нали, това казах, аз пак ще го повторя, защото държа на това определение. Тя е държавно-църковен култ. Така. Добре. Бихме ли могли да кажем, че всъщност... всяка една държава, всяка една държавност, всеки един народ има правото да има църква. Да, това е по определение на православната църква. Така. Всеки, който се осъзнава... И това, като... и това ще ни направи по-добри един към друг, когато гледаме това, което вършим в къщи, при нас. Събираме се заедно да го обсъдим и да видим дали не пречим на другите, и да продължаваме да го правим с мисия към по-добро, към повече човещина, към повече взаимопомощ, към повече любов. Първата църква, като казвам първата от основаването си, от времето на Христос, до времето на Константин е била в друга форма, нещо подобно сега на православното, но подобно, защото тогава не е имало държави. Имало си е катедри. И всяка катедра си е съществувала сама за себе си, някои дори не са контактували помежду си, не са се познавали. Тоест, идеята е следната. Живей си собствения живот, както го разбираш, и протегни ръгата към брата си, по-братски. И живейте чрез връзките на мира, а не чрез връзките на законовото изискване ти да слушаш някого другим. Така, ами... Така казва апостол Павел. Точно така е. Общувайте чрез връзките на мира. Добре, благодаря много за този разговор. И за това, че бяхте гост. Да се надявам, че отново благодаря за поканата. Ще бъдете при нас. Има достатъчно за какво да се говори. Не. Още веднъж благодаря и ви пожелавам една добра и работа и крепко здраве. И на вас. Благодаря. Драги зрители, това е днешното ни предаване. Нека да не забравяме, че всъщност ние вярваме в една свята, апостолска и, забележете, съборна църква. Сиреч, вие трябва да изберете своите духовни водачи. А как?
казано е в дебелите книги, които са написани още преди години. Към това трябва да се стремим и тогава наистина ще имаме църква, която ни трябва. Пожелавам ви всичко най-добро, крепко здраве и, разбира се, Божието благословение. Благодаря още веднъж.